освен в фалшификации, освен в доклади преди избори, така че да скъсат 500 000 гласа на българския народ и всякакви други интриги, те да не са постигнали много. Хора, ако тези три институции не бъдат поправени, независимо дали вие си изказвате още 200 пъти, или вие ще взимате думата 58, вие сте от 30 години в тая игра. Не сме постигнали това, което трябва за една нормална европейска държава. И знаете ли откъде започва всичко? Започва всичко от чувството за отговорност, за спазена дума. Преди 9 месеца ние дадохме ясна дума. Не за 9-месечно управление. За 18-месечно управление. С единствената промяна ротация на премиерите. Колкото да не искате да си спомняте за това споразумение. Това беше споразумението, което беше направено. Не ви е харесало, ми да не сте го правили. Когато сте го направили, трябва да си спазвате думата. И сега, каква е разликата между предложението на 17 март, което беше отправено от Мария Габриел, само за ротация на премиерите, и това, което се случи сега от премиера Денков? Знаете ли каква е разликата? Единствената разлика е това споразумение. Имаме ли воля в тази зала да направим реална стъпка напред за България, или ще продължаваме да гледаме цирковете на Има такъв народ? Ще продължаваме да гледаме националните предателски изказвания на Възраждане. Ще продължаваме ли да си спомняме 30 години как нищо не сме направили тук за тази държава? Или ще се запретнем ръкавите и ще кажем: България може повече, България заслужава повече, и ще направим всичко възможно от чувството за дълг, не от чувството за страх, не от чувството за алчност. А на предателите в края на залата въобще няма да коментирам думите. Благодаря ви. Благодаря ви, господин председател. Господин Петков, по-спокойно, много сте емоционален днес. Да не би да сте употребявали нещо с нощи, за което не знаем. Много така емоционално, патетично от тази трибуна се изказвате. Вие говорите за спазване на думата, нали така? Слушам ви 5 минути как говорите за спазване на думата. И аз си припомням преди година и половина, нали щяхте да вкарате Бойко Борисов в затвора? 12 години стигат с ГЕРБ. Трябва да пенсионираме Борисов, трябва да го вкараме Борисов в затвора. Та ти го арестува Бойко Борисов собственоръчно, нали помниш преди година и половина? И сега ми говориш от трибуната за спазване на дума. Ти сега си в най-унизителната поза да му се молиш на същия този, когато арестува, да продължи да те държи теб на власт. И ти говориш за спазване на думата. До теб е Христо Иванов, който говориш и нито глас за Пеевски, после пи мазното турско кафе в неговата стая. Да, тази метафора е истинска, защото зад нея се крият унизителните ви пози, в които използвахте помощта на ДПС, за да ви напише тази спорна конституция, която ще ви берем плодовете. Само след няколко седмици ще видите как изглеждат като промени. И ти си излезал на трибуната да ми говориш за спазване на дума. Ти искаш това, всичкото това, което се случва в момента, да е прозрачно. Що гласува да не се излъчва по националната телевизия? Нали искаш всичко да е прозрачно? Или чакаш, пак ще стоиш на диванчето пред кабинета на Борисов да го молиш да ти отвори вратата, да му се помолиш съвсем Василев да останете на власт? Ти си довиждане на следващите избори. И думата харакири вече има ново значение. Харакиро. Благодаря ти. Това самоунижение. Това унижение на парламентарната група. Това унижение на избирателите, които гласуваха за вас. Никога не съм очаквал, че ще го видя с очите си в тази зала. Вие да се молите, а колегите ви от ГЕРБ да се смеят. Това нещо трябва да влезе в българската история. Единственото, което не направихте, е да застанете на колене тук отстрани и да се помолите. И второто нещо, което не направихте, което може би можеше да размърда облаците, както вие казахте, да предложите Борисов за премиер. И мисля, че щяхте да получите подкрепата на парламентарната група на ГЕРБ. Това е единственото нещо, което би осигурило гаранция за втория мандат. Предложете Борисов за премиер. И следващия парламент наистина тежко на тази държава.